Футболистите на Левски Антонио Ниете и Мигел Бедоя посетиха Институт Сервантес в София. В Испанския културен център в столицата Ниете и Бедоя споделиха с публиката впечатленията и преживяванията си от страната и коментираха разликите между българския и испанския футбол. След беседата, на която присъстваха около 20 човека и се проведе изцяло на испански, двамата футболисти говориха и пред медиите. В последните два дни, особено Антонио, много въпроси му задават. Кой беше най-тъпия? La más estúpida. Bueno, la más estúpida no recuerdo, pero la que más me han hecho es por el futuro, ¿no? За най-глупавия не се сеща в момента, но това, за което най-много ме питаха и най-задавани въпроси за бъдещето. За моето бъдеще. Твоето? И тесто футбол. Mi futuro ya lo he dicho muchas veces, ya lo he repetido. Много пъти го казах и го повтарях вече няколко пъти. За... Desde el principio he dicho que me quiero quedar en Levski, pero bueno, ya sabemos cuál es la situación y que esto está todo muy complicado y ya veremos en el futuro. От началото и винаги съм заявявал, че аз искам да остана в Левски, знаете обаче каква е ситуацията и както казвах и до сега ще говорим и ще видим моето бъдеще още. А за Мигел? Para ti. Bueno, mi futuro está más claro porque tengo un año más de contrato y bueno, pero al final de temporada creo que el club tendrá que hablar con cada equipo para con cada jugador para la ситуация. Предвид ситуацията, така при мен са по-леснички нещата, аз имам договор още една година, но предвид ситуацията смятам, че така ще има разговори между ръководството и всеки един от играчите в края на сезон. А бъдещето им с заплати или с изоставащи заплати и за колко месеца ще... Futuro está ahora mismo en el día 30 en Burgas. De verdad que no estoy un poco cansado del futuro, no quiero hablar mucho de eso. Изморих се да говоря за това нещо. Бъдещето е 30 в Бургас. Sí, lo mismo. Al final el futuro más cercano es intentar conseguir el título de Copa, que es el que te da acceso a Europa League, ¿no? A partir de ahí, pues Левски intentará solucionar los problemas y hacer un equipo competitivo para el año que viene. Абсолютно по същия начин така смея да твърда, че разсъждавам, тъй като най-важното за нас е наближаващия финал за купата и това, което може да ни отвори пътя към Лига Европа и съответно да е така нещо, което да спомогне да разрешим проблемите и всичко останало. Мислим само за това. Очаквали ли сте такова медийно внимание, като дойдохте в България изобщо? Bueno, sí, es un poco... Sí, al principio no era tanto, ¿no? Pero últimamente no sé si será por los éxitos conseguidos por el equipo o no sé, pero sí que es verdad que se ha incrementado y bueno, no me gusta mucho, ¿no? Prefiero ser popular en el campo, ¿no? Fuera. Аз предпочитам да съм известен с изявите си на терена, не толкова с медийници изяви. В началото не бяха толкова много. Може би така заради нещата, които слушат последно време, наистина нараснаха, но наистина предпочитам да съм известен с това, което правя на терена. Sí que es verdad que en las últimas semanas, pues al final, el pasar a la final de Copa, pues ha incrementado esta expectación y que se acerca al final de Liga. Нормално, като доближаваме така края на сезона и разбира се финала за Купата, доста се увеличиха тези изяви и този интерес. Мисля, че това е нормално. Биха ли направили един паралел между стачката, която предстои в Испания и там финансовите проблеми на Примера Дивизион и тежкото положение на футболните клубове у нас? Bueno, no, la verdad es que no estoy muy informado aquí del tema televisivo y los derechos televisivos aquí. Sinceramente no estoy muy informado porque no estoy al tanto, pero de todas formas está claro que en España lo que es los derechos televisivos y la huelga se ha producido porque se beneficia mucho a los dos equipos grandes, Madrid y Barcelona, y bueno, eso es un tema que no me interesa mucho y que no puedo entrar a valorar. В интерес на истината не мога така да навлеза наистина в тази тема, първо защото не ме интересува толкова много. Второ, да, наистина в Испания телевизионните права така фаворизират двата големи отбора, може би това така провокира въпросата стачка. Друго, с което аз не мога да говоря, не съм запознат с въпроса телевизионните права, как стоят тук, така че не мога да влезе толкова надълбоко в тази тема. Sí, un poco lo mismo que ha dicho Ñete. Al final creo que van a jugar este fin de semana y que no va a haber huelga.
крайна сметка, горе-долу се придържам към това, което каза Нете. Може би в крайна седмицата ще играят, няма да има стачка. Supongo que en el caso de España, pues al final de temporada solucionarán todo, que es cuando hay que solucionarlo y no parando la liga ahora. В крайна сметка мисля, че ще разрешат проблема в след края на шампионата. Сега не е време да се прекъсва за тези неща. Благодаря. Последен въпрос. Лесно ли се играе с болшинство от тактически зле подготвени футболисти в България във втората шестица? Тактически зле подготвени футболисти. Más preparados jugadores en los últimos seis. ¿Perdón? No entiendo. Sí, ¿cómo se juega con jugadores mal preparados tácticamente en los últimos seis equipos? No entiendo la pregunta. Ni respiro el vопрос. Tácticamente no son muy bien preparados con táctica y con todo eso. ¿Que no estamos bien preparados? Sí. ¿Neguites o Borlici y los otros equipos no son bien preparados tácticamente? Ah, vale, vale. Bueno, pues no sé si es por eso o es por éxito nuestro, quizás sea por méritos de Leski, ¿no? Que últimamente pues estamos jugando muy bien, estamos practicando un buen fútbol, quizás sea más mérito de Leski que de mérito de los otros equipos. Y по-скоро зависи от начина и зависи от това как ние играем и това колко добре сме подготвени ние, а не от състоянието на другите отбори. A todos nos gustaría estar jugando entre los seis primeros, la situación es la que es. Разбира се, всички не бихме искали да играем в първата шестица, но ситуацията е такава каквато е. Creo que estamos jugando buen fútbol, pero buen fútbol pues cuando ha llegado es cuando estamos entre los seis últimos. Мисля, че ние играем добър футбол, но той дойде пък в момента, в който вече сме във втората шестица. Así creo que contra Ludogorets hicimos un buen partido y estamos preparados para pelear la final y ganar un título. Този ред не мисля, мисля, че го показахме срещу Ludogorets, добър отбор, и сега сме подготвени да се преборим и за титлата. Успех на финала. Успех на финала. Мерси.